Здравейте, колеги, село Бръшляница, Плевенско. След обработката с йода септадон 10% настойка или тинктура, сега е около час и 20 минути след обработката на тези три кошера. Ето това е положението. Виждате, всичко е абсорбирано от пчелите, няма и повече са били обработвани. Ако всичко е така, виждате изпражнения, няма, то още е рано, де. Ако всичко е така, няма място за притеснение. Това е 4, 6, 8, 9 рамки. Една рамка ще се махне от този, ще видим дали изобщо е възможно. Има запаси от мед. Така, сега ще покажа и даната. Така. И с къса и булото сега. Това са даната. Те са чистени до сега. Силните кошери си знаят работата. Ето това на долен ход се вижда. Така, сега ще видим и другите. Ето и тук положението. Тук ще се махнат сигурно две рамки. Да стане кълбото и тогава ще. Най-вероятно крайните не може да става течение. Тук всичко е наред, облизано е. Така ще оставим фолиото 1 см до третирането с оксалова киселина. Сега това е да вземем по малко по-друг начин, експериментално. Това е всичко абсорбирано, виждате. Така. Тук също е така работата. Малко по-активно ще затварям, че е изкъсано булото. Това е, колеги. Всичко добро, успех. Очакване тежка пролет.